Така, сега пак ще се пусна аз. Отново ли? Отново ли? Бата, тя спри го. Това е за лайковете. Добре. Това пребиване е за лайковете. Оставете ме да игра Fortnite. Трябва, той е с майка. Виж какво е дебело. Аз съм Лавера и днес съм тук с Пешо. И ще се пусна на най-пребаната пазалка. Презалката. Ето го е Сашо. Презалката. Той стреси гадже. Ауча! Само да ви кажа, че в пързалката няма вода, която много траш, аз съм и подрехи. Така, хора. Е, пешим в Макс. Ето самата пързалка. Пешим, мали се не... Страшно ли? Я. Така, хора. Сега. Бах ти ялкото, човек. Пешо! Чамонг, спри, ще снимаш ли отстрани? Сашо, ще снимаш ли кадър отстрани? Така, сега пак ще се пусна аз. Отново ли? Отново ли? Бата, тя спри го. Това е за лайковете. Добре. Това пребиване е за лайковете. Оставете ме да игра Fortnite. Трябва, той е с майка. Виж какво е дебело. Ма... Не то дебело, това е дебело. Саши, бяга бе, дебело. Аре бе, бега бе. Пребиване. Това е фотошоп! Е това вече, това всичко го видяхме, че е фейк, брат. Да. Мерих много сладко кученце. Мочи. Виж ли колко е яко човек? Алладинчо! Казва се Атипчо. Гручи. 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 Мога лепи пътканя. Това не слуша. Чай четвърите. Това ми лиди обувката, де бе. Изчезна е бе. Абе, той ще ми захапя куба. Мани се бе, гучо! Помаш! Зъл демон! Зъл демон! Това куче е зъл демон. Не, виж го! Пази като да му бутна това камерата. Те. А типчо не, а типи. Крадем кучето! Не бе, човек, остави го! Бате, осъя типчо! Осъя типчо е човек! А тип е... А типчо? Бате, виж го колко е як! Той е Саша... О, по кучето дай! Кучето! Кучето! Виж да типчо! Виж те балхавчо! Аха! Не, Жек, не го пръскай. Давай, дай да го пръскай. Не, бе, няма. Виж го какъв е паркури, бате. Не, а типчо! А типчо! А типчо! А типчо ми иска обувките, хора!
А ти пчо? А ти пчо? Аре не. Не бе, чек да го взимай! Не бе! Ах да откадам аз типчо. Ще издо камерата. Не, ти го горите бе, човек. Хубаво съм от допуснал да съм мален. Ти издете на помощ. Супер. Не! Не бе, човек! То бъдно ме оле си. Не бе, човек, виж как. Опа се залявам. Не бе, стани, стани за малко. Не бе, не бе, не бе, остиг го, остиг го. Трябва да ме наркио. Не бе. Няма да се каже, тапак. Арджик, не дей стига! Бати простакава те. А ти пи? А ти пчо? А ти? А ти пе? А ти пче? Вижте, бах си дебелия тюфлек. Тюфлек. А тип? А типче? Малко типче. Това умре ума. Това умре ума. Я, снимаш ли го? Как се получава? Е, черен! Той избега. То си игра. Ич, поне, че некой го снима. То, до сега имам чувство, че е немал куче, сега се забавлява с това куче като с негово. Кой? Така ли е? Да, така е. Първам ти до сега си немал куче. Къде гледам колко любов му даваш. Виж камерата колко яко фокусва. Виж човек. Много яко бате, виж. Може дали може така? Не знам. Майде. Вижте, вижте като аз игра с кученцето. То бате, то педал, то е насил малки хора. Ти си педал. А ти пче? А ти? Ще ми даде камерата. Ще ми даде камерата. Не! Ти деха джапанките! А ти пчо! Деле майко! Значи джапанката! Де джапанката, момче! Това има бълхи, момче! Ти имаш бълхи! Ти си бълхарник! Не, а ти пче! Не, дай ми я. Не, дай ми джапанки да. А типче! Ма толкова ще дам мазохизма, ние не сме виновни. А типче? А ти пче? Дали колко хубава камера, човек. А ти пче? Катериса. Не, остави. Иди пръд на челото. Не, стой бе. А ти пе? Не. Ма той умрял, ма. Ма той умрял, ма. Yeah, man.
Не, вижте, а типче. А типче, ела при мене. А типче. Ба. Това е типче. Буби, снимаме, снимахме клип. Да, ще ще не... А? Да, да. Ето я... What? А ти пай! Купи ми нещо, гледай на мен, бе. Може ли? Не, дай напиши. А типче! А тип! Идваш в Майнкрафт, ма. А, не говори на мамо. Да се видя. Искаш ли? Това сте се зрата на Пешо. Слушай. А типа ми го взеха. Взеха ми, а типа, ей! А тип! Буби, ми, Буби, иди го вземи. Буби, иди вземи, а типчо. Да, дай телефона, дай телефона. Отивай, го взел тоня човек ли? Той беше много. Мисля, бъде се батя, ако също ви. Вижте, бъде се мърко. А ти че? Не? Тука бе, маник. Мани го! Остави го! А типче? Типче! Хайде, хайде, маник! Е, прошняк! Запах ли си? Ищу се! Знам, че ставам за фотограф. Малко е типче. Това е брат на Гоша Типов. Нали бе, Пешо? Ама хора, това мислите за този епизод? Не знам. Мързи ме. Така го казвам, че ще го е бутно. Човека не е нормален, тук ще го пуснаха от дунцата, оставете го на мен. Ох! Как ме прашна в носа? Учител ли? Да. На мене ми отхапа обувката. Що ме левши по носа, бе? Що бе? Ей! Снимай я типчето! Що ме левши по носа? Снимаш ли? Моето ново кучица е типчо. Не, телефона.